На газ. На газ? Дали ви е изплатливо? Но, да. 13 години съм включен и няма проблем. Кажете ми, на що се греете? На струя. Изплатливо ви е? Не изплатваме годините на територия. Не можем дърва да качуваме друго, трето и мора. Струя. Струя, изплатливо ви е? Може да издържаме. Издържуваме. Изплатливо, не изплатливо, може да стоплиш. На дрова, а син ми на струя. Кажете ми, на що се греете? На що се грееме? На дърва. Изплатливо ви е? И солидование. Дали сте ли размислували за греење на газ? Ми не би било лошо. Виж, ние сме у куќа, например. Или, живеали сме у сграда, да кажем, може и на струя, по-друго е. Ама у куќа малко по-ладно е и затова, защо па да не? Газта си, да те цяла куќа опрема, би, от да не. Мислям, би се кали. Isto така. И ние сме на дърва и така, на струя скапа. У куки живееме и така. На що се греем? На струя? Изплатливо ли ви е греенето? За мен, за двоите човеци изплатливо.